Опа! Брачет, здрасти, брачет, как си? Братче, кога дойде в София, бе? Защо дойде? Защо? Кога? Защо съм дошъл? Да те видя как си, що си, звънях ти, ама не си дигаш телефона. Да, защото съм го изключил. Пестя батерията, да не му падне батерията. Пестя. Аз какво да взема да седна? Аз седни. Ма няма стол. Така е. Ма седни, да видиш, че съм фактически любезен. Го де. Да. Да. Виж, аз спестявам от столове, спестявам от всичко, затова съм се така развил в живота. Виждам, да. Иначе гледам просторен хол имаш, така просторно е тук. Просторен, не мога да се фанат така 12 човека, не дай си Боже. Сега какво, телефона си не вдигаш? Получи ли писмото, дето ти го бях пратил, а? Кое писмо? Онова писмо, дето ми искаше 100 лева назаем ли? Да. Не го получих никога. Що бе така? Какво? Ето, понеже идваш отдалече, да вземеш да хапнеш. Ще те нагостя, да виж колко съм предвидлив. Да. Ето, яш пък остане. Бамбонка. Яш хъпни пък остане. Нещо може ми дадеш и на мене, да. Виж колко съм предвидлив, храната свърши. Как са подукса. Свърши, нали? Да. Такъв съм си предвидлив. Брачета, бе, случайно да имаш нещо освежително така. Имам. Айде. Стани, иди до прозореца, отвори го и махай за шефа. Защото Жени ми стана вече неудобно да седя така. Изръбих се да седя на пода. Що ме така? Сега ще звънна на един. Трябва да звънна, няма как. Няма как. Ще го включа. Му вкарам пин кода. Трябва да го включам. Ало! Съседе! Да, по-бързо, че от моя телефон говоря. Имате ли там свободен стол? Ще намирам? Свободен стол, на тебе, да. Добре. Тогава ще изпратя братче да дойде да поседне малко на него. Брачет, браво, бе! Браво на тебе, ти си по-стиснати от дядо ни. Сега като казах да ти кажа, значи дядо ни почина. Така ли? И аз затова дойдох да си поделиме къщата. Като няма стол и ме пращаш при съседа, чао. Опа, сепснах се. Чакай. Чакай.